В предходната лекция говорих за това, че когато говорим за свършека, има няколко други фрази, няколко други такива богословски теми и подтеми, свързани с свършека, които трябва да имаме в предвид. Едната е идеята за това, че свършека е вододела между настоящия век или сегашния век, т.е. настоящия епизод от човешката история, настоящата ера, настоящите времена, колкото и да са дълги те, и бъдещия век, бъдещата ера, бъдещата епоха. Като завърших своите разсъждения с въпроса дали когато апостолите на много места говорят за бъдещия век, а и самия Христос го споменава в Евангелията, става въпрос за нещо, което е бъдеще само за апостолите, но не и за нас, които живеем 2000 години по-късно, или това бъдещия век включва както апостолите, така и нас, въпреки че ние сме разделени от 2000 годишна история. С други думи, дали бъдещия век е нещо, което те първа предстои да се случи. И говорих за това, че след като свършека е вододел между настоящия век и бъдещия век, така както е изказано във времето, в което Христос и апостолите му са служили, също трябва да знаем, че преди да настъпи края на века, преди да дойде свършека, ще има един определен отрязък, който е доста по-кратък, незнайно колко отново, който се нарича последните дни. Като дадох препратки както за свършека, така и за настоящия век, така и за бъдещия век, така и за последните дни. Повече от ясно е, че апостолите съзнават, че живеят в последното време. Тоест, те са в онзи период, в който стария век свършва и тепърва ще се случи започването на новия век. Към настоящия момент, ако начертаеме линията на човешката история, традиционно в нашата есхатология ние слагаме няколко събития, които се случват в историята на човечеството. Идването на Христос, неговото служение, смърт, възкресение, неговия живот е един отрязък от 30 години, след което той се възнася в небето, идва денят на Петдесетница, и оттам нататък разбираме, че даването на Светия Дух вече може да се разбира като началото на последните дни или началото на края. Така. Ако бъдещия век не е настъпил и ако той е бъдеще, което предстои и за самите нас, не само за апостолите, това означава, че ние днес, 2000 години по-късно, все още живееме в последните дни. Нали, такава е логиката. Тоест, ако ние твърдиме, че бъдещия век започва в второто пришествие, т.е. второто идване на Христос, в пришествието на Христос, дали това е грабването или дали това е разгрома на Антихрист, няма никакво значение. Ако ние твърдиме, че бъдещия век започва с милениума и след това се прелива в новото творение, това означава, че ние днес, подобно на апостолите, все още живееме в последното време. А сега, вижте къде има проблем. Проблема е такъв, че от времето на даването на закона до идването на Христос протичат 1400 години. 14 века, 14 пъти по 100.
ако считаме, че Петдесетница е началото на края, трябва да признаеме, че периода, в който има последни дни, е по-дълъг с 600 години от целия период, в който е важал закона. Така. Това е проблем. Това е проблем, защото означава, че последните дни са извънредно дълги и те могат да продължат още незнайно колко. А въпросът е, при условие, че авторите на Новия Завет са категорични, че е последни дни, а тези последни дни са хилядолетия наред, не създават ли те у хората фалшиво усещане, че края е много близо? Защото когато казва, че ние сме в последните дни, означава, че съвсем скоро този епизод от човешката история ще приключи и ще започне новия епизод от човешката история. Лично аз считам, че това е много сериозен проблем и трябва да се осмисли много сериозно. Така че, въпросът е такъв, къде слагаме маркера, кое е свършек? Дали свършека е тук? Въпрос? Защото ако свършека е тук, имаме 2000 години минимум на последни дни на забавяне на скоростта, на хода на света и тези последни дни са с 600 години по-дълъг период от периода, в който е важал откровението на Синай, на мен лично някак си не ми се връзва тази теза. Лично аз съм склонен да вярвам, че последните дни, за които говорят апостолите, са свързани с една друга схема на интерпретация, която ще ви нарисувам след като си изтрия дъската. Бих искал да ви предложа една друга схема, която обяснява идеята за настоящия век и бъдещия век, в която трябва да сложим маркера свършек на едно съвършено друго място, което, ако бъде сложено там, оттам нататък променя нашето разбиране за много от нещата, които са свързани с последното време, с самия свършек, с края на времето и настъпването на новия век и вече по съвсем друг начин подреждат събитията в християнската есхатология. Според мен, нещата стоят последния начин. Съществуват две епохи, но тези две епохи не са епохи, които отразяват историята на човечеството, обективната история на човечеството. Библията подчинява своето разбиране на историята, на идеята за завет, а не на идеята за историчност. Това, което е по-важно за писателите, е не протичането на някакво историческо време, на някакъв исторически отрязък, а по-скоро какво е Божието действие, по какъв начин Бог се обвързал с човечеството в определен исторически период. И ако сте забелязали, в нашата Библия ние имаме един разделител от една празна страница, която разделя това, което ние наричаме Стар от Нов Завет. Защото самите ние разбираме, че всичко, което е написано от евреите до идването на Христа, е разписано под условията на завет между Бог и Израел. Оттам нататък Христос се явява, той постановява един нов завет, който бележи началото на една нова епоха. Следователно, лично аз мятам, че когато се говори за настоящия век, за бъдещия век, за свършека и за последните дни, все под теми, въртящи се или обвързани с идеята за свършека, не става въпрос за хронология в историята, а става въпрос за заветна обвързаност. Ако говорим за заветна обвързаност, тогава всъщност ние разбираме, че стария век не е просто времето от сътворяването на света до някакъв друг епизод, който ще настъпи след като Христос вече е дошъл в света, извършил своето изкупление и е извикал в съществувание своята църква. Пак казвам, тук не говорим за хронология на времето, тук говорим за заветни отношения.
Според мен стария век е века на закона. Закона, който е даден на Моисей. И много важно е да подчертая, че в откровението дадено на Моисей, храмът, който е построен в Ерусалим, ще има централно значение в религията, тъй като евреите ще вярват на един Бог, който има един единствен храм на едно единствено място. Това ще бъде Ерусалим. Разбира се, не е изявено на Моисей, но в цялата книга Второзаконие се говори за това, че когато Бог въведе народа в земята и избере място, в което да настани името си, там те трябва да носят жертвите, там трябва да празнуват Пасхата, там трябва да се явяват пред лицето на Бога три пъти в годината и така нататък, и така нататък. И вече в историческата литература разбираме, че Давид поема монархията, обединява 12-те племена, той избира Ерусалим за столица и там започват неговите планове за построяване на храм, който той няма да осъществи, но ще ги осъществи неговия син. Както и да е, въпросът е такъв, че настоящия век за апостолите би следвало да бъде разбирано като времето, в което закона на Моисей все още действа. Не забравяйте, че апостол Павел, който е големия критик на закона и който ни дава да разбереме, че езичниците ще бъдат интегрирани във вярата посредством вяра и чрез нея те ще се спасяват, докато съществува храма в Ерусалим, той уважава храмовите порядки и даже знаете, че има един момент, в който той обрязва Тимотей, за което после е обвинен, че вкарва езичник в храма, но отново това ви го дам като препратка да разберете, че всеки път, когато Павел е бил в храма след своето обращение, не преди това, преди това е повече от ясно, но след своето обращение към Христа, той продължава да се съобразява с порядките в храма. Защо? Защото докато го има храма, той е свидетелство, че Моисеевия закон все още важи и че неговото време не е отминало. Което означава, че ако настоящия век не е просто света с неговата греховност, защото тук това е друг штрих. Нали, има много текстове, които казват, че състоянието на света преминава, че света и неговите страсти, така, така, така. Тук не говориме за времето на света, за този отрязък от историята, в който човечеството ще е подчинено на грях, макар че от апостол Павел разбираме, че греха продължава да действа и да работи дори във времето на закона, тъй като закона няма за цел да или няма силата да опрости греховете, а само да ги потисне, да ги редуцира и да създаде у хората усещане, че те имат отчаяна нужда от радикално спасение, от Месията, който ще дойде и ще направи нещата по различен начин. Ще може да осъществи великото спасение от грях. Което означава, че ако настоящия век е ерата на закона и че това е времето на завет между Бог и Израел, то това означава, че бъдещия век, за който става въпрос в текстовете, които вече ви споменах, е времето на новия завет. Завета с Христос и Неговата църква. Сега тук има едно уточнение, което трябва да се направи. В момента, в който Христос изяжда вечерята, в последната вечер, която е със своите ученици, с едни така наречени установителни слова, той създава един ритуал, който след това църквата в хилядолетията ще
пресъздава ритуал, който ние наричаме Господна вечеря. Ритуал, в който Христос взима хляб, разчупва го, дава го на апостолите и казва: вземете и ящете, това е моето тяло. Взима и чаша, в която е налято вино и казва: това е чашата на новия завет в моята кръв. Интересно е обаче, че тук в този текст не се разбира кой с кого влиза в завет. Сега, имаме няколко възможности. Бог да влиза в завет с самия Христос. Първа опция. Втора опция. Бог да влиза в завет с онези, които са последвали Христос. Това е втора опция. Трета опция. Христос да влиза в завет със своите апостоли. Т.е. завета да не е между Бог и апостолите, да не е между Бог и Христос, а между Христос и неговите апостоли. От тези три опции, мисля, че отговорът е правилен и в трите случая. Защото ако не се подчертава дебело дали Бог прави завет с Христос, дали прави завет с неговите последователи или Христос прави завет със своите последователи, мисля, че връзката между Бог, Христос и апостолите се утвърждава във всички посоки. Фактически, Бог прави завет с Христос. Но ние сме включени в Христа, защото в делото на Христос сме предвидени ние. Той умира на кръста заради нас. Тоест, неговата смърт е в наша полза. Така че Христос, бидейки в завет със своя небесен Отец, включва и нас, защото ние ставаме неговото тяло. Така че той утвърждава както завет между себе си и своите апостоли, така между неговите апостоли и неговия небесен Отец, ако той е в завет с небесния Отец. Знам, че става сложно за някой от вас, но отново много е важно да разгледаме идеята за нов завет от всички посоки. Защото в древността е имало завет между Бог и царя. Такъв е Давидовия завет. Имало е завет между Бог и цялото творение. Такъв е Ноевия завет. Имало е завет между Авраам, Бог и децата на Авраам посредством Авраам. Такъв е Авраамовия завет. Така че в Христа се консолидират всички тези завети. Така, затварям скобата, приключвам с това уточнение, но това, което искам да кажа, че бъдещия век не е просто нов отрязък от време, а отрязък от време, в който действа новия завет. Завета с Христос и църквата. Завета между Бог и Христос, следователно и църквата, която е негово тяло, и завета между самия Христос и неговата църква, която е негово тяло. Това, според мен, е бъдещия век. Но сега въпросът е такъв. Кога започва бъдещия век и кога приключва стария век? С други думи, кога приключва стария завет и Божията обвързаност с Израел като народ? Кога приключва действието или формалната валидност на Моисеевия закон? Кога приключва храмовото богослужение? До кога то е прието и кога вече спира да бъде прието? И до кога Ерусалим е единственият религиозен център на старата религия? Кога е момента, в който благодата вече влиза в действие, когато в този нов завет, който Христос включва с 12 апостола, представители в духовен смисъл на 12-те племена, следователно на възстановения Израел, кога към тях се приобщават езичници, които заедно с повярвалите евреи съставляват тялото на Христа и са новозаветния народ на Бога, кога новия завет вече е в своето пълно действие. Тук вече трябва да направя важното уточнение. Виждате, че тези две линии съм ги нарисувал така, че те на определено място се препокриват. Защо това е необходимо? За да ви дам да разберете, че според мен, това е моят прочит на обстоятелствата, описани в библейските текстове, формалното действие на новия завет
И момента, в който благодата вече е основния действащ принцип на Новия Завет, и момента, в който всички езичници вече могат да се стекат към Христос и да станат част от Неговата църква, е денят на Петдесетница. Денят на Петдесетница, който се случва в 30-та година след Христа. Едно кратко важно пояснение, свързано с годината 30, като време на настъпване на Петдесетница. Не знам дали сте обърнали внимание, но според съвременните теории Христос се е родил в 4-та или 3-та година преди Христа. Разбирате, че хронологията на времето преди Христа и след Христа, нова ера, стара ера, е нещо, което се прави в последствие. Християнството вече е факт. Не мога да ви дам точна препратка кой прави тази хронология като отброяване на новата ера от раждането на Христос, а по-късно се прави засечка, че астрономически, хронологически, всъщност раждането на Христос е преди новата ера. И ако всъщност Христос е роден около 4-та година преди новата ера, това означава, че живота му, който е 33 годишен, 30 години живот в дискретност и 30 години в публично служение, означава, че Петдесетница настъпва именно в този период, в който Христос умира и възкръсва. И знаете, 50 дни след разпятието, след Пасха, настъпва деня на Петдесетница. Така че, ако изтеглиме раждането на Христос с 3-4 години преди новата ера, означава, че Петдесетница настъпва през 30-та година от новата ера. И така, тази дата ще бъде много важна, защото тя е съобразена с друга важна дата, която предстои да напиша. Това, че денят на Петдесетница е настъпил, че Новия Завет вече е установен, и ние това го разбираме много добре от Откровение 5 глава, което ни дава поглед в небесната реалност, когато Йоан вижда Агнеца Божий, който е като заклан да се възнася пред престола на Бога. Там той получава книга, която никой не може да вземе и да погледне, и започва да разчупва печатите. Спомняте си, че когато Мойсей прави завет, той запечатва или написва всички заповеди на скрижал, който след това освещава с кръв, принесена при сключването на завета, и в момента, в който той утвърждава завета между Бог и Израел. Това е описано в 24-та глава от книгата на Изход. Може да си го намерите. Сега разбираме, че в 5-та глава на Откровение имаме формалното започване на Новия Завет. Това е момента, в който Агнеца Божий се явява пред престола на Бога и взима книгата, в която са разписани клаузите на Новия Завет. Това е коронацията на царя, с който Бог Отец има завет, и това е момента, в който ние биваме назначени за Негово царско свещенство. Това може да си го прочетете в 5-та глава на Откровението на Йоан. Това е момента, в който книгата е взета от ръката на Бога и Христос започва да разчупва нейните печати. С други думи, при разчупването на печатите, това, което се случва, е следното. При всяко разчупване се утвърждава силата на Новия Завет, Христа и църквата, с Христос и църквата, и имаме настъпване на последните дни на закона на Мойсей, който е бил представляван от храма в Ерусалим. Паралелно с това, разбира се, имаме Божието справяне с греха, защото само единствено благодата, дадена по силата на Новия Завет, е тази, която разрешава проблема грях. Но на този етап от време ми се иска да видите идеята за разделение на настоящия и сегашния век и бъдещия век, не като хронологически отрязъци от време, а като епизоди, в които действат два различни закона и Бог управлява света по различен начин, чрез различни принципи. Следващия въпрос. След като разбрахме, че деня на Петдесетница, около 30-та година от новата ера, е формалното
установяване на новия закон като новия епизод от историята, като началото на бъдещия век, кога реално се случва края на миналия век, Христос го разказва много ясно в 24-та глава на Матей, 13-та глава на Марк и 21-та глава от Евангелието на Лука. Края на века ще е свързан не просто с някакъв край на исторически епизод, а с преустановяването на Стария Завет и неговата валидност, както и унищожаването на онези символи, които унагледяват валидността на този завет, а именно храма и града Ерусалим. Храма като сърце на религията и Ерусалим като място на поклонение и основен център на етническа идентичност и на принадлежност. Така че, кога се случва края на старата епоха? Случва се през 70-та година от новата ера, когато римските войски нахлуват в Юдея, тъй като Рим обявява война на Юдея, започва юдейската война с Рим, която продължава известен период от време, за който ще говорим малко по-късно в детайли, но юдейската война с Рим завършва с опожаряването на Ерусалим, предвидено от Христос, и разрушаването на храма, т.е. с изпълнението на думите камък върху камък няма да остане на това място. Така че 70-та година е края на настоящия век, на сегашния век. Сега, това, което искам да забележите е, че периода от 30-та до 70-та година е 40 годишен период от време. В този 40 годишен период от време, което е срока на едно поколение, Бог плавно приключва старото и започва новото. С други думи, имаме момент, в който в 40 годишен период от време имаме началото на новата епоха, на новия завет и действието на Божията благодат, но все още имаме присъствие на храм, все още имаме валидността на Моисеевия закон и общност, която спазва всички ритуали според закона. Спомнете си, че в Деяния на апостолите, когато апостол Петър е насочен към дома на Корнилий, преди да влезе в дома на Корнилий, който е римски военнослужещ или който е началник в римската армия, в този смисъл окупатор на Юдея, той получава едно видение за една маса, за една покривка, върху която са наредени различни храни на различни животни, които според Моисеевия закон са считани за нечисти, и в момента, в който гласът на Бога му казва вземи и яш, Петър казва: Господи, през целия ми живот в устата ми не е влизало нищо нечисто. Сега, въпросът е такъв: в кой период от време се намира апостол Петър и защо реагира по този начин? Дали Петър е в периода, в който важи Моисеевия закон с Моисеевите порядки, или той е в новозаветния период, в който важи благодатта и пълна свобода от порядките на закона? Отговорът е, че той живее в този промеждутък от 40 години, в които и едното и другото все още са били налични и би трябвало да има плавен преход от едното към другото. Но отново, последователите на Христос би трябвало да знаят, че така или иначе последните дни са настъпили. Това са последните дни за старите порядки, за закона, за храма и за Ерусалим. Фактически, последните дни са тези години, точно определени години, 40 години, между Петдесетница и разрушаването на храма, 30-та година до 70-та година, в които на едно цяло поколение им е дадено възможност да се преориентират. И всъщност, всичко, което е написано в посланията, е написано с идеята,
че писателите и хората, на които тези писатели пишат, било то Павел, било то Йоан, било то Петър или безименният писател на посланието към евреите, всички са живели с идеята, че те живеят във времето на прехода, че старото преминава и че новото е вече дошло, така че всички, които са в старото, трябва да се преориентират. Най-добре тази схема е разбрана и описана в посланието към евреите, към което искам да ви насоча. Евреи 9 глава от 8 до 10 стих. Там се казва така. С това Святия Дух показваше, че пътя за светилището не е бил открит, докато е стояла още първата част на скинията, която е образ на сегашното време, през което се принасят дарове и жертви, които не могат да направят приносителя съвършенно чист в съвестта, понеже се състоят само в ядене, пиене и разни умивания, преходни постановления, наложени до времето на преобразованието. В общи линии, тук в този текст намираме потвърждение за това, което ви казах до този момент. Тук писателя на евреи, който аз вярвам, че е бил свещеник и го разграничавам от Павел, поради простия факт, че никъде другаде апостол Павел своите послания не се вълнува от храма или от свещенството и никъде не споменава първосвещеника Мелхиседек, с който Авраам се среща. В Битие 14 глава е написан този текст. Никъде той не се ангажира с идеята за това, че Христос е първосвещеник по чина Мелхиседеков. Това го намираме най-вече в посланието към евреите. С други думи, автора на евреи се вълнува от свещенството, от нещата ангажирали свещениците и от мястото, на което те служат, а именно скинията. И всъщност, тук в този текст много ясно ни се дава да разбереме, че пътя за съвършеното светилище, което е всъщност небесния храм, небесната скиния, където Христос като цар и първосвещеник е въведен при своето възнасене в небесното пространство, където той от една страна е възцарен като Господ, но от друга страна на него му е дадено право да стане първосвещеник на скинията, в която сега ще присъстват изкупените хора, защото именно там те ще имат молитвен достъп, именно там те ще принасят своите жертви на хвала, именно там те ще възнасят своите молитвени прошения в небесната скиния, където стои царя първосвещеник. Автора на Еврей твърди, че старата скиния, първата скиния, инструкциите за която биват дадени от 25-та глава на книгата на Изход до 40-та, когато скинията вече ще е завършена и посветена от Моисей и изпълнена с божественото присъствие, скинията е подвижния храм, който след това се превръща в един постоянен храм в Ерусалим във времето на цар Соломон. Но писателя на евреи твърди, че в старата епоха, символизирана от скинията, където се принасят жертви, където се дават приноси на Бога, където има церемониални умивания, ядения и пиене на неща, тези неща в Стария Завет, свързани с храмовия култ в скинията, са само преходни постановления, наложени до времето на преобразованието. С други думи, до времето, в което Божия народ, този път не е само евреи, но и всички езичници, обърнати към Христа, царя, първосвещеник, ще имат достъп до онази скиния, до която не е имало достъп в древно време, тъй като тя не е била осветена, тъй като входа към нея не е бил приготвен. Това е нещо, което се случва чрез Христовата жертва. И сега, при условие, че пътя към съвършенната скиния, образ на който е била земната скиния, е отворен, при условие, че тя е осветена от кръвта на Христа, при условие, че към нея или до нея има достъп всички, които са повярвали в Христа, евреи и езичници, това означава, че времето на преобразованието предстои. Но забележете, посланието към евреите е написано в този период, в който стария храм, изобразяващ или заместил скинията, все още не е приключил, все още действа, все още в него се
принасят жертви и се извършват всички тези временни постановления. Така че посланието към евреите е насочено към онези, които знаят, че това време приключва, че това са последните дни и времето на преобразование предстои. Кога е времето на преобразование? Момента, в който през 70-та година римляните разрушават земния храм или земната скиния на Бога, с което разбираме, че епохата на закона, епохата на откровението на Моисей и епохата на завета на Бог с Израел категорично приключва. Установява се един единствен вечен завет в Исуса Христа. Бог и всички повярвали в Христос са обединени чрез един завет и техният достъп до небесното светилище, до небесния престол вече е отворен. От 70-та година нататък остава само един народ, чрез който Бог работи. Това е църквата, съставена от всички повярвали в Христа, юдеи и езичници, която вече не е локализирана на определено място, а е навсякъде, където името Христово се призовава. Така че, до този момент ви обяснявах, че когато става въпрос за свършика, когато става въпрос за последните дни, свързани с настъпването на свършика, когато говорим за настоящия век, така го наричат, така наричат своето време апостолите, и бъдещия век, времето, което е започнало, но все още не се е осъществило напълно, трябва да разглеждаме двете епохи като двете заветни епохи, не две астрономически или хронологически епохи, а като двете заветни епохи. Старата е завета на Бог с Израел, новата е новия завет, но има 40 години, в които едно цяло поколение трябва да се преориентира. И разбира се, онези, които знаят, че новото е започнало, знаят, че старото вече е на доизживяване, то важи до момента на пълно преобразование. Спомнете си, че момента, в който Христос влезе в храма, според Евангелието на Йоан, това е първата пасха от публичното служение на Христос, втората глава на Евангелието на Йоан, а в синоптичните Евангелия това се случва в последната пасха, третата пасха, в рамките на която Христос бива арестуван и разпнат, без значение в коя наистина се е случило хронологически, Христос прави едно и също нещо. Влиза в храма, вижда трагичното състояние на храма, започва да обръща масите на сребро-обменителите, пуска гълъбите и жертвите и вика с пълен глас: Домът на отца ми ще се нарече молитвен дом, а вие го направихте вертеп на разбойници. Едно от Евангелията пояснява, че той преустановява всякакво движение в храма, не позволява никой да се движи на никъде, което ни дава да разбереме, че Христос е дълбоко разочарован от това, което се случва в земния храм и че прехода към новата епоха няма да е плавен. Затова той казва: разрушете този храм и за три дни аз ще го въздигна. Йоан пояснява, че той имал предвид храма на своето тяло и, разбира се, неговото възкресение. Но когато Христос казва на евреите: разрушете своя храм и за три дни аз ще го въздигна, той е предложил една опция. Или те сами трябва да го разрушат, с други думи, сами те трябва да разберат, че дейността му се преустановява и да го напуснат, или това ще го направят римляните, като резултат от непокорството на юдеите към Христос, пратеника Божий, помазаника Божий, който установява новата епоха и новото време. Последното нещо, което бих искал да забележите, е, че всъщност, ако времето от 30-та година до 70-та година е 40 години, това време трябва да бъде разбирано като време на новия изход. Това е една основна тема, която ще ангажира мисълта на писателите на Новия Завет. Те разбират, че изхода в Стария Завет и скитането на хората в пустинята, от момента, в който те са напуснали Египет, до момента, в който те влизат в обещаната земя, това е време на преход. Едно като че ли безвремие, в което хем не сме напълно напуснали Египет, хем не сме напълно влезли в обещаната земя. Това е време на откровение, но време на изход от старото към новото, един сравнително плавен преход, с който сега тези нови 40 години кореспондират.
Това е времето, в което вярващите в Христа трябва да излезат от старото, трябва да напуснат старото. Затова и апостол Павел е толкова безкомпромисен по отношение на това дали действа благодата и дали трябва да се съобразяваме с правилата на закона, като различни ритуали, като обрязването, спазването на съботния ден, яденето на чиста и нечиста храна и други неща, свързани с изискванията на закона. Апостол Павел дава да се разбере, че от тук нататък действа принципа на благодата. Спомнете си писмото, което апостолите му връчват, с което го назначават за апостол на езичниците, и знаете какво се съдържа като очакване и разпоредби за това как езичниците да бъдат приобщени. Там се казва, че върху езичниците не трябва да бъде налагано никакво бреме, свързано с спазването на закона. Разбира се, те трябва да се въздържат от блудство, да се въздържат от яденето на месо, което съдържа кръв. Това е нещо, което може да си намерите в текста, но отново тук разбираме, че църквата постепенно, поетапно схваща, че сега не само сме в новото, а старото отмива, се отмива, старото отминава и че трябва напълно да се освободиме, ако сме евреи, напълно да се освободиме от порядките и ритуалните изисквания на стария порядък, които действат в рамките на стария завет. Така че, ако говорим за свършекът, лично аз смятам, че свършекът е много конкретен, че последните дни са тези 40 години между Петдесетница и разрушаването на храма, което Христос предрича и което ни дава да разберем, че веднъж унищожен храма, той престава да бъде алтернатива, престава да бъде като някакъв алтернативен път за изкупление, остава единствено и само възцарение Син Божий, който седи отясно на силата и който скоро ще дойде на облаци. Това, според мен, е трактовка, която много по-ясно изяснява текстове, свързани с свършека, последното време, настоящия век и бъдещия век. И това е схемата на интерпретация, към която се придържам аз. А от тук нататък ми предстои да ви покажа отделните детайли, които са съставени тук в идеята за старото, за настъпването на новото и за този преходен период, в който се намират всички писатели на Новия Завет.